твърденията на Продължаваме промяната преди малко на трибунка, че вие ГЕРБ саботирате съдебната реформа. Като абсолютна поредна лъжа от тяхна страна. Ако някой е саботирал, те саботираха всичко с това, че направиха да няма ротация. Как ще коментирате Елена Йончеви на начина, по който тя смени листата на БСП с листата на ДПС? Тя нищо не е сменила, ние поканихме. Моментът е, че е номинационен процес. Когато сме готови с листите, ще ги обявиме. Тя каза, защо я поканихте? Вие сте и се обадили, да. Защо я избрахте? Защото е един независим човек, който е доказал, че защитава свободата на медиите, на журналистите, на хората. И ние винаги сме имали гражданска квота и смятам, че тя е един достоен представител за тази квота. А реакцията на Корнелия Нинова, че зависимостите е лъсват и че не е изненадана въобще от обстоятелствата, ако сте гледали? Изобщо не ме интересуват реакциите на други партии. След всички обвинения от ППДБ към вас и към ГЕРБ, възможен ли е диалог след изборите? Вижте, нека да не говорим сега дали е възможен или не е възможен диалог. Първо е редно всичко, което се случи и се видя за тях, да се, ако се окаже вярно, ние няма да имаме диалог с тях. Това, което видяхме, ако се докаже от правоохранителните органи и се види, че всичко това е истина в тези увързаности с контрабанда, нали, което видяхме и с пудели и всичко останало, влачещи пачки, специално ДПС няма да работи с тях, ако всичко това се докаже по надлежния начин. Всичко, което видяхме, е чудовищно и мисля, че целият български народ вижда с такива хора, те нямат абсолютно никакъв интегритет, за който говориха толкова време. Нали? И вече като чукнат в Google, мисля, че виждат за себе си цялата истина. Как ще коментирате това, че Бойко Рашков избяга от депутатите и от изслушване в комисията? Вижте, за коалиции и за всякакви неща не е редно да говорим сега. Нека да оставим българските граждани да преценят разумно, да си дадат доверието на партиите, както преценят. И след това ще седнем и ще говорим и ще работим в името на България. Да, един по един, тук съм. Вчера излезе скандален клип, как Бойко Рашков тръгва да удря журналист. Цели оператор с чадър. Хвърля телефона на друг журналист. Как ще коментирате това скандално и грозно поведение? Вижте, за този човек ДПС първо е казал всичко. Този човек няма място в политиката. Нали, това е ясно на всички, а видяхме къде има място. По трапезите с седналия пудел до него, който сигурно преди това му е напълнил джобовете с пачки. Исках оставката преди малко от Възраждане на Росен Желязков повторно. Бихте ли подкрепили искане на оставка 2 дена преди края на Росен? Абсолютно не, това е популизъм. Опитват се да вдигат спадащия си рейтинг. Още един въпрос по темата с Елена Йончева. Тя каза, че би се приела такава номинация, ако може да работи за противодействие на корупцията. Ще има ли такава свобода, ако е кандидатът? Пълна свобода ще има. Всички наши депутати имат пълна свобода да действат по всички теми, с които се занимават. Благодаря ви.